Сега ще обясня на Павката първата дума, която е балалайка. Таратайка. Балалайка. Запетайка. Балалайка. Лайка, ама каква е тая лайка? Балалайка. Балалайка. Ехе. Дупе ябълка. Дупе ябълка. Супер. Чупа. Дупе. Чупа. Не, какво? Чупа кабра. Годзила. Кинг Конг. Брат, това не го разбирам. Next one. Нищо не мога да разбера. Не. Продължаваме нататък с на интересна дума. Сета брат. Запетайка. Setabrat.com. Сета брат.com. Това е ясно. Цаца. Нещо за ядене, храна, за пиене. Цаца. За пиене или за храна? Цаца. Цаца. Yes. Братле, липсинг. Цаца. Ай. Аспержи. Да. Вау. Бомбонче. Камионче. Бомбонче. Промоутърче. Бомбонче. Панталонче. Бомбонче. Бомбонче. Да. Шушон. Кашон. Шушон. Бушон. Шушон. Шушон. Да. Шушон ли бе? Дамаджана. Смелчага. Дамаджана. Смачкам. Дамаджана. Съмърджак. Дамаджана. Дамаджана. Да. Жожоба. Шушма. Жожоба. Шушума. Шушумар. Сеш се. Жожоба, бро. Жожоба. Шушума. Не мога да се какво е това. Шушума. Жожоба. Шушума. Жожоба. Жожоба. Да. Благодарим. Уху. Аз ще гепа и това.